Хора, сега ще ви покажа жестоката истина около създаването на Цар Лъв. Няма да повярвате на очите си. Знаете ли, че Дисни може би са взели твърде много вдъхновение от това, което ще ви покажа? Чували ли сте за историята на Кимба Белият лъв? Японско аниме, което излиза през 1965 година. 29 години преди създаването на Цар Лъв. Главният герой е малко лъвче с името Кимба. Звучи ли ви познато? Точно така, в Цар Лъв главният герой се казва Симба. И това не са единствените прилики между двете филмчета. И в двете филмчета става въпрос за две малки лъвчета, които трябва да наследят трона, след като бащите им умират. Тук вече става интересно. Бащата на Кимба умира заради лъв с белег на лицето и само забележете сцената. Доста познато, нали така? Точно така. И сцената с Муфаса и Скар. Скар, който също има белег на лицето. Също както Скар, лъвът с белегът от филмчето Кимба също има хиени за приятели. Създателите на Цар Лъв твърдят, че двете филмчета нямат нищо общо. Но забележете! Тези сцени доста си приличат. И в двете филмчета има говореща маймуна, говорещ папагал, дори и в двете филмчета има Пумба. Дали не сме свидетели на най-голямата измама, която Дисни е предлагала на своите фенове? Доста съмнително. Май. Оставям на вас да прецените долу в коментарите и ако ви е харесало видеото, ударете по един палец, за да има още.